Започнаха сме да правим тези битки без правила и всеки се бие със собствения си стил в тези битки. И така се разбира кой спорт е най-добрия. За първи път, когато започнаха. Малко по-късно всички започнаха да се учат един от друг. Кикбоксер, боксерът се научи, например, на борба, на граплинг. Борецът или джудистът пък се научи на кикбокс или на бокс. След това се организира една голяма федерация на световните шампионати. И този свободен стил е една комбинация от прекалено много бойни изкуства. Аз съм гледал такава борба, кумите се казва в Япония. Там се бият, да речем, каратист срещу джудист или кикбокс срещу борба. Има ли нещо общо? Най-големите в момента е Ultimate Fighting, това е най-големият шампионат. И K1, което е за кикбокс. Всичко останало е, всеки може да си измисли правила и да организира някакво състезание. Как се определя победителя? Кой е победител? Ами трябва да нокаутираш опонента. Трябва да хванеш някакъв ключ или на врата, или на ръката, или на крака и тогава другия почуква и това означава, че се е предал. Ако нищо не се случва след това нататък, пък се избира според техниката, ако не се стигне. Има ли рундове? Ние нямаме при нас. Сега вече се въвежда, допреди нямаше, а сега влизат и категории вече свързани с теглото. Ти удари, се предава, така ли? Няма значение, може и 10 пъти да почукаш. Ако опонента не те пусне, може да си почукваш цял ден. Някакъв болезен... Някакъв най-болезният ключ, нещо може ли да ме научиш, примерно? Мога да ти покажа, но ти си голяма, не искам да те нараня. Sure. Се нараниш, просто ми е... Нещо лесничко ще ти покажа. Ето така. Как го направи? How did you do that? Да? Завивам. Да. С коя ръка? Така? Така? Не? Аха. От тук? Пусна е. Ще се справя, ще се справя. Една загуба имам вече. Граплинг. Да дойдеш в България и тук да те победят. За първи път в живота ми побеждава. Добре, как става така 400 битки, двобоя без да те победат? Как става това нещо? Когато започнах да бия в този стил, имаше най-различни стилове. Моят стил беше комбинация от тях. Мога да отправя удари, мога да правя ресници, мога да сваля на земята някого, особено на земята се бие много добре от вартер. Ако хората удрят много добре, при нас тогава избягвам техния стил с друг стил. Ако добре хвърлят, аз пак сменям стила. Така че бях много добър ученик, когато бях дете. Поведи, че ти вече не ставаш за нищо. Да. А той с какъв борец беше, смисъл? Пак всичко, абсолютно всичко, позволено в свободен стил. 200 победи без нито една загуба беше тай. Затова приех, започнах да тренирам 4 месеца и го победих за 51 секунди. Му счупих ръката. Къде се бихте? В Алабама. Колко хора гледаха? 6-7 хиляди. Те бяха там на място. Но по цял свят го гледаха посредством телевизията, платените. Разрешено ли да му счупиш ръката? Ти решаваш. Ако не почука, може да му счупиш. Yeah,
Реших да не си си я взел ръката за спомен, да си я носиш у вас. Не, той е хубав. Не, той не изглежда много добре, така че нямаше смисъл да му взем ръката. Окей. Случвало ли се да се биеш извън залата на улицата, след като дете си напляскал този по-големи от теб? Случвало се. Опитвам се повечето време да успокоя духовете, особено в Съединените щати. За мен ме смятат за оръжие. Големият ти син Артър има пет, между другото имаш страхотно семейство, много разчиташ на него. А кои са по-важни победи? Синът ти също се състезава, има пет национални титли по джудо, за юноши една младежка олимпийска титла. Кои са по-важните победи, твоите или на сина ти? В момента тези на сина ми. Когато се състезавах, тогава нямах син, така че важни бяха моите победи. Сега не се състезавам, той се състезава, така че той е по-важен. Но ако се състезаваме двамата по едно и също време, мисля, че ще са важни победите и на двамата. А кое е най-важното? Победите, титлите или семейството? Семейството е най-важното. Да си жив и здрав, Гокор. Те помоля да напишеш нещо тук, в моята книга. Преди да ми го прочетеш обаче това какво е. Подарък за теб. Защото понякога ти става студено на главата, вероятно. Това е. Това е покана за семинара. Благодаря ти. Би ли прочел какво си ми написал? На моят приятел Слави, продължавайте да се усмихвате, вашият приятел Гокор Чивчан. Уважаеми зрители и гости, беше един голям боец, Гокор Чивчан. Thank you.